Представяме ви луксозен тристаен апартамент с двойно паркомясто в квартал Стромила, град Пловдив. Апартаментът е с площ от 118 квадратни метра, разположен на втория етаж в нова ниска сграда с акт 16 от 2024 година, с южно-югоизточно изложение, което осигурява много естествена светлина през целия ден. Дизайнерски обзаведен с луксозни мебели и електроуреди от най-висок клас, съчетаващи стил, комфорт и функционалност, готов за нанасене веднага. Състои се от просторен хол с кухненски бокс и трапезария, две обширни спални, баня с тоалетна, отделно мокро помещение, входно антре, две тераси и прилежащо избено помещение. Двойно паркомясто е включено в цената. Отлична локация. В тих и спокоен район, идеалният избор за вашия нов дом. Свържете се с нас за повече информация и уговорка за оглед.